Здравейте, скъпи приятелчета, аз съм AroBG, ето го Бошко. Днеска двама брата ще се надпреварват с този малкия звяр MGX HyperGo 16209. Днеска се надпреварвам с мой малък брат Бошко. Накратко днеска ще клипа, не знам какво заглавие да измисля, вместо такова заглавие да измисля. AroBG срещу малкия си брат Бошко. Не знам, ще измисля някакси... Не знам какво заглавие да измисля, знаете ли какво? Това е тайната. Но ще го измисля, ще ми дойде в главата. Но все пак аз сега по време на клипа ще го кажа, че този клип е AroBG срещу Бошко BG. Така, срещу малкия си брат Бошко. О, Hot Wheels, много яко. Днес ще бъдем с тая таратайчица. Оп, Бошко, съжалявам, не ти обидих количката. Не, Миричак! О, не! Днес ще бъдем с тази хубава, прекрасна таратайка. Опа. О, не! О, не, Бошко, Миричак! Не, Кичо, съжалявам! Както и да яде нещо, айде малко по-адекватно да започнем. Приготвили сме тук малко мръстия, сме напали в градината. Днес ще се опитваме да правим бейт-флипове с моя малък брат Бошко. Да, сложил съм тия лопатки, и го използваме. Опа, тя ще разваля малко баирчето, и го използваме като рампа. Ще се пробваме да правим бейт-флипове и такива простоти. Ако не бейт-флипове, поне хубави скокове. Да. Като при тия Monster Truck колите, нали така, Бошко? Като при това шоу Monster Truck колите. Да. Нещо такова. И да, като цяло, нека започваме. Let's do it! Тези неща ще ги сложим там. Абракадабра, сини неща, забравя как се казват. Кайде, сини неща, служете са тук. Чай не се получи. Абракадабра, мозайка, това се казва мозайка, премести се тук. Опаля! Така, това вече е прекрасно. Ето съм станал голям магиосен дъмо и бам майката. Да, нека започваме, let's go. Така да се намеси камерата, Бошко. Започваме първата страна. Количката да самята, тези неща мозайката сме сложили да умекотява малко удара, те е казано. За да ли се щупи ушки лесно. Я ти се включи. Включи се количката, аз ще включа дистанционното. Внимавай само, че отстрани има копче, нали знаеш? Не, чакай, аз ще го включа, дай. Аз ще я включа. Така, започваме. Да видим дали ще я потрошим. Не трябва да я чупим. Сега първо почваме на 70%. Let's go. Малко назаде. Бошко, какво беше? Ти беше пълна излагация. На 100% ли? Добре, почваме първо с най-тъпите излагации на света. Както и да е, драги зрители. Айде, шиба на мършичка. Давай, на 70 ли си или на 100? Чакай, записвам ли? Да. О, най-скок! Всъщност този скок беше много добър. Дай, Бошко, да видим какво можеш. Ха-ха! Кай, беше пак добро. Сега, Кичо, няма да се подигравам на брата си. Мане! Вау! Добре, давай. Мане, сега вече направи бейтфлип. Добре, за малко да направиш бейтфлип. Може би трябваше още малко пръст да сложа, да я знам. Добре, не беше зле. Като че ли... Добре, давай, Бошко, давай. Добре, добър скок. Не е зле. Опитай се да направиш бейтфлип. Давай. Не. Добре. Трябва да отидеш отпреде. Кичо. Не, количката, мале ти беше добро, долу-горе. Количката ти трябва да е отпреде. Чакай сега. Количката ти трябва да е там отпреде. И в този момент, като отиде отпреде, трябва да я засилиш. Разбра ли? Мале, къс звяр. Абе, засили я. Давай. Чакай малко. Стой, спря за малко. Иди да ви скочи. Мане, виж сега. Ето тук отпреде. Идваш тук отпреде с количката и я засилваш. Дали ме е разбрал.
Той може да я контролира, тя просто е... Добре каваре, драги зрители. Количката просто е много трудна за управляване. Да, изправи я. Постоянно прави бейт флипове, такива простоти, нали, уилита, имам предвид, уилита. Добре, за малко. За малко да направиш бейт флип, добре. Малко остана. О, за малко. Как за малко? За малко да направиш бейт флип, брат. Добре, не е зле. Пази са. О, накосам, брат! Гледай как съм метна! И буквално по таван. Аз ви казвам, трябваше още малко да таковам пръста. Ама не е зле. Бошко, да силия. Се опита малко по-така. Давай да силия. Вау! Китшот! Маре, не е добре. Китшот, MGX, педали. Давай! Как са? Вау. Добре, дай сега съм аз. Знаете ли ко? Чакай, сега съм аз наред. Виж, батко ти. Какво ще направи? Заредена ли е батерията? Щом прави улита, значи е заредена. Странно. Окей, let's go. И се получи както и да е баткото. И той се изложи, те си ма домързя да ги сгубя. Браво. Екстра да я спъват. Да, този скок не беше зле, всъщност. Чакай, Бошко, сега съм аз, нали? И сме един срещу един. Кой е по-добър в скоковете? О, брат, за малко да направи бетфлип, видя ли? Добре, днескашната ни задача е да правим скокове. Давай, Бошко, се прави я. Не са ли гъви, педал? Добре, той не беше зле. Окей, спасих я. Кажи, Бошко. После берем другия пътен. Кичо, да, чакай малко, тъс не е свършила още. Педали. А така, преуилита. Добре, не беше много добре като чили. Не беше много добър скок. Кичо, миричак. Мале, педал. О, фак. Holy shit. Я справи. О, я. Добре, няма да се справя. Ако е 30, може да се справи, между другото. Толкова съм накосъм да направи бетфлип. Защо? Чакай. Обаче този скок беше много добър. Леле! Маре, Бошко. Ооо! Той беше перфектно. Тази количка е бая здрава. Видяхте ли как са? Добре, нищо и няма като цяло. Това вече мисля, че има. Жива е, нищо и няма. Жива е. Я дай. Чакай малко секунда. Проблемът е, че неговите зъбни колела не са още истински метал, нали, някаква примес. Те да кажем маймунски метал. Маймунски метал се нарича и се чупят много лесно, така че трябва много да се внимава. Долу да ти оцелее количката. Добре, значи, Бошко, аз долу-горе добре се справям, ама искам и ти да се постараеш. Добре, ето, както ви казах, тези омекотяват малко повече удара. Нали? Добре, той беше добър скок, като цяло. Чакай. Вау. Той беше добро. Сега се опитам да направя... Добре, чакай. Се опитам пак да направя бетфлип. Не стана, ама беше доста добър скок. Бошко, накосвам следа. О, не, щяхте да изправим. Ето, пристигнахме, сега ще изправим. Да, дистанционното на Бошко, сега той е наред. Давай. Я ли, батко, ти какви изпълнения прави? Искам ти да направиш. Така. Бърна се обърна на 4 гуми. Браво. Давай. Добре, не беше зле. Бошко, опитай се малко по-така да скачаш. Леле, как изфърча. Той фърчи, човек. Нека ли там направи? То фърчи, бе, човек. Тя фърчи. Той беше брутално. Скочи се на уилито. Леле. Бошко, малко по-внимателно. Добре, бе, човек, защо?
Не се получават скоковете. Те е тъпо. Да, направим яки скокове. Получават се, обаче не се получава уилито. О, ти беше яко, да се надявам, че съм го заснел. То направо става като... Лале, как се справи. То направо става като тебе, Monster Truck шоуто. Ами вижте. То наистина става като при Monster Truck шоуто. Хубаво става, само да внимаваме малко, леле. Уй, звяр. Давай. Оу. Скоро имам една друга идея. Скоро ще пробвам моята на равно. Обаче, Бошко, моята MGX, черната вдовица, не е много добра идея да я пробваме такива скокове, защото отпреди се разбобява много лесно. Не, малко е слабото място и отпреди, както миналия път бях ви обяснил. Оха! Иначе миналия епизод как беше, драги зрители? Много як, нали, с педал тайр, с черната вдовица, нали, с златния тигър, моята MGX. Ай, пърго. О, леле, как скочи! Джон Сина! Китшот! Брат, още ще върви, нищо, още се движи и нищо и няма, забележете. Вие бахте здраве звяр. Чакай дали се хваля много. Ти ще го кажем на края на клипа. Мале, Бошко яки неща прави. Сега. Окей. О, видяхте ли как бутна това? Окей. Давай. Мале как се завъртя. Имам една друга идея. Ще правим дрифтове. Сега се надпреварваме кой прави най-добрите дрифтове. Окей. Бошко, не пускай така, може да я щупиш. Как брутално е пусна само. Батерията свършва ли? Не би трябвало, да я знам. Добре, долу-горе съм си добре. Дрифт. Какво беше той? Брат, ако може да ми видите лицето колко съм очуден, шибнах телефона. Просто ти беше бахти идиотския дрифт, човек. Най-тъпия дрифт на света. Евала. И я обърнах. Бошко, давай, бягай, миричок! Педал. Ronaldo is the best. Мали, педали. О, yeah! Найс! Добре, ще скоча. Вау! Не е свършила още. Как прави уилита? Щом прави уилита не свършва. О! Бахти бруталният звук. Добре, не може да прави дрифтове, Бошко. Не може да прави дрифтове, тя не е стабилна, бе. Все пак не. Защо? Много ме е чудно как. Вау, как скочи. Брат, какво е той? Я остави той усте. Миричак. Мале, педал. Ще ухвърли. Много ме е чудно как ги наричат оффроуд дрифт колички. Пък не са, гледай, тя дрифти и се обръща. Като дрифт, какво нещо говорят тия хора? Гледай, ама не се напише, че са дрифт, нали? Не е свършил още. Добре. Ти беше яко, китшот. Бошко, да видим ти какво можеш. Не сме пробвали една страна, между другото, и сега ще я пробваме. Добре, не може да правим дрифтове, не си струва. Ако искаш, братко, се опитай да направиш дрифтове, обаче няма да успееш. Ти просто е много трудно да се овладява, когато правим дрифтове. Просто е много трудно, брат. Чакай. Значи, наши неща може да направим бетфлип. Чакай малко сега. Я махни тези лопати, без тях ще пробваме. Така, настрани. Не се предавай звяр. Добър скок. Чакай, Бошко, сега ти там на тебе. Правим доста добри трикове с Бошко. Двамата сме добри, бих казал, в триковете. Обаче май ти свършила батерията. Ти знаеш, че май ти свършила батерията? Да. Ама излучай, мами, моята батерия. И сега иска да видиш как скача на забавен кадър. Чакай, Бошко. Мале, каква мръсотия направихме, каква пръст.
Само майка ми да не му убий. Ама вали! Добре, изчистим. На хората ви казвам, има... Чакай! Тихо малко, тихо. Сега ще направим такова и ще ти дам на тебе, на забавен кадър. Той ли си, драги зрители? Дай, ти беше яко, сега ще я дам на тебе. Давай! Право или то? Да, прави. Значи батерията не е свършила. О, найс. Давай, братко. Внимавай само. Мале за малко да направи бетфлип. Добре, може би трябваше малко по-така да направя това. С малко ще го гледаме между другото дали е здрава. Защото такива блъскания човек. Тя няма как дали се блъска, разбирате ли? Тя е толкова агресивна човек. Постоянно се обръща, постоянно се такова. Ама иначе е много здрава. За сега. Окей. О, беше добро. Браво. Опитай се да скочиш сега. Чакай малко. Опитай се да скочиш тука. Чакай. Тука. Така. Давай. Чакай секунда. Добре. Както си знаеш. Така, сега се върни. Чакай, драги зрители. Чакай, Бошко. Давай. Добре. Пак се опитай. Втори път, ако искаш, се опитай. Така. Опа. Опасите знаят за какво са там. Защото правих камарки с тях. Оха, какъв малек. Ти беше доста яко. Вау, как почва да се върти. Добре. Добре, пробвай се пак. Ух. Ей! Беше доста яко. Давай, чакай секунда. Застани пак тука. Давай. Добре, вече камарата почна малко да се смалява. Почна да се смалява малко, защото то ни беше с колко е, брат. Окей, добре, найс. Не. Давай. Ух. Добре. Вау. По-спокойно, бе. Видяхте ли какво направи? Уха. Видяхте ли какво направи? Не успя, не го учи хубаво, иначе ще да се получи доста... той не се получи никак добре. Той изобщо не се получи добре. Нищо няма, Бошко. Тук я виждам. После ще го гледаме между другото, драги зрители. Дали има някакви демици, защото, както ви казах, такива скачания, такива... изпълнения, брат. Опа! Ама кичо, ти отиди където ни трябва. Виж как гледате охичките и цветенцата. Тъжни са педали. Давай, Силия, изчагието. Мале, Бошко. Мале, като искаш да се качи горе да я гушнеш. Ама, Бошко, айде за Силия малко по-така, ли? То май се оказа, този е клип, в този епизод, в този клип, че аз правя по-добри изпълнения. Дали почнеш па да ме гониш с пръчката, кичо? Вау, ти беше доста добро. Надявам, че сте видели. Дали почнеш па да ме гониш с пръчката, миричак? Кичо. О, беше много добро. Добре. Много е агресивна и е много здрава, брат. Ау! Добре. Давай. Чакай секунда, дай. Тука. Знаеш кой е мраза на тая количка, Бошко? Че той тук се опира. Вижте, драги зрители. Това, нали? Самия панел се опира тук на тази броня. И точно това ма дразни, човек. Както и отпреде се опира, нали? От предната част на панела се опира в предната броня, където е фара. Точно ето и мразя. Добре, ако беше се обърнал на 4 гуми, ще да бъде много яко. 17 минути, сега приключим си клипа.
Давай! Holy shit! Holy shit! Holy shit, бе! После що не си откачил болта? Нали, един път беше му се откачил болта, сега съм сложил на Дирци H16 и чакаме други болтове. Леле, добре. Дай сега на мене. Сега, добре, направил, че не сколко ще кажа какво ще направя. Аз обаче няма да през цялото време да тискам гъста, да и заболя. Сериозно? Няма да ти. Аре, силюс ли? Аз слагай други. Исках я оттам да я засиля насам, нали, да я засиля насам. След това да я оставя малко по инерция. Кичо, сложа другата батерия да го направим това нещо. Няма как. Не, драги зрители, смятам, че това е достатъчно за тая количка. Абе, моти. Боже, какво ще кажеш? Всъщност чакайте да си махнем телефона. И това. Значи, Махам батерията. да огледаме дали има някакви демичи. Първо по това. Нела. Мисля, че е доста достатъчно, човек. Достатъчно я поблъскахме днеска. И нали, трябва да направим шоу малко на зрителите, нали, да им хареса клипа. Сега, има много често срещан проблем при тези, че когато скачат, нали, ако отидете на цимент да скачате, не знам преди дали си ви го казвал, като се ви представя Дирци H16, защото тя има същото щастие. Мале, по-спокойно звяр. Я, дай газ. Не, няма проблем, здрава е. Също ще си има и май съм ви казвал, че когато отидете някъде, нали, на цимент, вентилатор разпада, нали, чупи са, обаче ние не сме на трева. Чак малко и... Не, наред, добре. Иначе е доста здрава, човек. Нямаме нищо щупено, брат. Бошко, пази са. Като цяло нямаме нищо щупено и е доста здрава, човек. Това е доста здрава ерци количка. Просто... Аз знам, човек, моята Дирци е като неговата. И тя е доста здрава, човек. Я пак? Да. Панела, по него не знам дали има щити. То като цяло, да, и панела няма щити. Да. Панела е супер здрав. Да. Така че надявам се клипа да ви е харесал. Това бяха с Вало BGRC. Ами този клип бих казал, че Бошко бе, нали, и двамата бяхме добри, ама аз бях най-добър, нали, в скоковете, в тези неща. Бошко също беше добър, нали, по екшена, по скоковете. Така че да, надявам се клипа да ви е харесал, абонирайте, цъкнете лайк бутона. Все пак заради това си прави труда, нали, да ви правим всички този целият екшен и тия работи, човек, тия мръсти в градината и сега трябва да чистят, човек, между другото. И да, абонирайте за моя канал, това бяха с Вало BGRC. Ще ви оставя линка в описанието отново за твоя зверилник, човек, който е направо мега звяр. Аз просто не мога да повярвам, човек. Нищо щупено нямаме, брат. Да, това е. Ето това е играчка, човек. Ето това е. Здрава и готина. Аре, чао, до нови срещи! Бай-бай! Аре, чао! What the fuck? Бай-бай! Аре!